Слави Трифонов, между Ада и Рая. Между другото, с риск да бъда така криворазбран, носталгично настроен, ще ме сетих се за една случка, която ни се случи на двамата с Слави. Както си време един ден и попадаме в един мръзен канал. Ама бая каналичък, така с дълбокчък се беше канала. И Славчо, така познавате го всички, колко е буен, младеж. И започва, ей сега ще излезем му тук, ей сега тук ще се фала, ще стъпа, тук ще излезем на тази ляво, надясно, няма начин да не излезем. И аз тогава седях сега и сега по едно време викам така, Славчо, ако направиш още едно движение, ще те убия. И такива случки сме имали. Така, а за 10 години Куко, всички знаете, възпита своя специална селектирана порода интелектуалци, които обаче се занимаваха единствено и само с нас. Нали, ако ни нямаше нас, и тях нямаше да ги има. А както всички знаем, интелектуалецът е човек, на който образованието му е малко по-голямо от умствения багаж. И сега искам да ви представя двама от тези интелектуалци. Те се скитаха в полето винаги двама, винаги. После търсиха реката винаги двама, винаги. Двама, двама, чак до мрак. Куко и Пипе, Петка и Чапай, Том и Джери, Вълка и Червената шапчица, Айше и Хасан, Куликов и Бойчев. Когато кажем Куликов, подразбираме Бойчев. А когато кажем Бойчев, подразбираме полски тръмбеж. Те са винаги там, където са най-излишни. Имам удоволствието да ви представя двама от най-големите интелектуалци на България. Иван Куликов и Христо Бойчев.